Снежанка Стоянова, поднесен в елегантен и интригуващ външен вид, затвърди първоначалните ми положителни впечатления, както от избора на тема, така и от успешните анализи, подкрепа на защитаваните тези, органичното впитане в едно цяло на психологическите теории и постепенното намиране на доказателства, че те работят. Текстът на авторката в никакъв случай не може да се отнесе към маргиналната група дисертации. Налице е монолитно организиран текст, в който се усеща отношение, емпатия, желание за споделеност, синхронни на научните анализи. В структурно отношение, малко ще повторя, тук ме ще съкрещавам, дисертационният труд обединява два модула – теоретичен и приложен. Теоретичният модул включва въведение, 3 глави, заключение, библиография, разгърнат вид върху 230 страници. Практическо приложение е повече от убедително. На 100 страници са представени значителен брой продукти на деца и възрастни, в индивидуални и групови сесии като са включени 200 участника. Резултатите от арт-терапевтичните сесии моделиране на себе си са представени в изложба. Авторката се е отнесла напълно отговорно към работата по дисертацията, като коректно ангажира вниманието на читателя в продължение на целия процес на работа с глина и практическата проверка на теоретичните изводи, основания на водещи учени. Използвани са 230 източника, 104 на български, 92 на чужд език, 34 електронни. Авторефератът на дисертацията е изчерпателен, подреден, информира за всички дейности, свързани с работата по дисертацията. Приносите и новостите на работата коректно са изведени в 4 пункта, научните публикации по темата с 7, значителни са и участията на авторката по научни форуми. Дисертационният труд на Снежанка Стоянова не е първият текст, който чета. Преди това съм чела 2 нейни статии, свързани с дисертацията, отпечатани в списание Философски алтернативи. Още тогава ми направи впечатление умерения, уравновесен и интелигентен начин на представяне на информацията, свързан с визуалното изкуство като образователен метод в училище. Тематичният фокус на дисертацията има